Здравейте отново с въпросите, които сте изпратили, скъпи приятели. Сега се спирам на една тема, която повдига Владо Георгиев, който изпратил няколко снимки на драгстери, различни състезателни автомобили с оформени защитни структури около пилота по различен начин от този, който в момента се изследва толкова активно в Формула 1 с системата Halo, както е вече популярна навсякъде. Въпросът е дали изцяло затворени кокпити не са по-подходящи и защо изобщо цялата Формула 1 насочи своето внимание, своето развитие към точно тези структури, така наречения ореол, около главата на пилотите. Темата е много дълга, много интересна и онова, което аз бих могъл да кажа по нея е, че в Формула 1 изследваха няколко различни решения и стигнаха до извода, че точно тази конструкция, която един след от пилотите изследва по време на тренировките в последните състезания, е най-подходяща, най-удобна за защита на състезателите от Формула 1 в следващите няколко години. Не бе взето решение всичко това да бъде интегрирано още през 2017 година в автомобилите, защото една най-малка част от екипите пилотите и екипите гласуваха против, тъй като не са убедени, че първо тази структура е най-добрата, нещо за което пише Владо Георгиев, и второ, че тя не създава повече проблеми, отколкото решава, защото излизането от автомобила при един евентуален инцидент става много по-сложно от една страна. От друга страна, защитата не е така добра, както примерно напълно затворен кокпит или нещо подобно. Има много все още не съвсем изяснени елементи, но наистина посоката, която бе избрана в крайна сметка, е тази. Като изследванията, които FIA представи на пилотите, това беше на едно специално събиране тяхно в Унгария, показва, че доста голяма част от инцидентите, които доведоха до смърт, примерно в последните няколко години, няма да имат същия ефект върху пилота, няма да се стигне до тях, до крайния изход от тях, именно смъртта, ако са били използвани подобен тип системи. Около 17%, доколкото си спомням, бе намаляването и на тежките контузии, изобщо на смъртните случаи от последните години, според това, което Чарли Уайтинг представи на пилотите. Сега, търси се едно допълнително усъвършенстване на тези системи в следващите месеци и евентуално от 2018 година вече в един завършен вид те ще бъдат интегрирани в автомобилите. Дали това е най-доброто, не бих могъл да кажа, но при всички случаи това, което изследват в FIA, сочи, че точно тези конструкции действително ще намалят значително опасността от катастрофи, като тази на младия Съртис, може би инцидента с Жул Бианки щеше да бъде с малко по-добър изход за него, макар че при този удар, който той преживя, съвсем не съм убеден, че една подобна конструкция би могла, но със сигурност да го запази, но със сигурност щеше да намали щетите, може би, и влиянието на този удар. Трудно е за мен да кажа, тъй като не разполагам с всички данни. Това, което се знае, че в FIA са убедени след доста изследвания, след доста анализи, които направиха, че точно тази структура е най-удобна за Формула 1. Сега, що се отнася до това, че тя също така не трябва да пречи на видимостта на пилотите, изследванията, включително на СПА, където през червената вода, тъй като погледът тя се насочи нагоре, бяха много подробни, за да се види как точно да се оформи всички. Изследванията показват, че няма проблем с това. Не всички пилоти са единомишленици, Нико Хюлкенберг продължава да смята, че тази структура не е достатъчно добра. Има пилоти като Хамилтън, които нямат някакво крайно отношение. Има пилоти, които са твърдо за. Така че, нека да видим как ще се развият нещата, но, пак казвам, след доста изследвания, вероятно и с информация от американските серии, от драгстерите, в FIA взеха решение, че това ще е посоката, по която ще се върви, и според мен те само ще усъвършенстват и усъвършенстват структурата. Вероятно ще има вътре, може би, по-тънки титанови елементи, върху които да има някакъв карбон, за да се
направи още по-финна цялата структура. Предстои да видим, но това е по тази тема. Благодаря на Владимир Георгиев за въпроса.